Здравейте, аз съм Иво Стефанов, а това е Вода не става за пиене 2. Започваме. Хисар. Извор номер 7. А защо вода от извор номер 7? Не да не купиме вода от извор номер 1. Както и да е. Вижте. Има значи е вредна. Секси. 5 литрова. Нима смятате да изпиете 5 литра от тази секси вредна вода? Мисля, че не искате. А вижте този баркод. Не, защото е скъсан. Точно заради това той е любовницата на баща ви. Добре, нека да видим до кога е. Добре. Няма да казвам, тъй като мисля, че който гледа клипчетата не е сляп. Вижте от другата страна. О, секси. Ето я отново. Хисар. Секси вода. А сега, ако си поръчате това шише вода с 10 000 лева плюс ДДС, получавате подарък. Една клечка за зъби. Направена в България от дърво. Нека да видим отвътре нашето шише. Виждате, че има вода. А може и да е сперма. Не. Вода си. Не, вероятно е сперма. Виждате, че е в пластмасово шише, което прави така. А сега можете в тази чашка с вино да се сипете. Върви с подарък. Виното в нея. Секси. Както казах по-рано, тук има ета. Значи е вредна водата. Докато водата от чешмята няма ета. Секси. Следователно, по-добре и вода от улицата, даже някоя локва, кална по това, в сравнение с това секси момиче. От Хисар. Явно там измират от водата.